Скъпи приятели и почитатели на моята поезия, когато човек един път е номиниран за национална награда, както съм аз в Димитровград, за което съм много приятно изненадана и много трогната, и посочена за друга национална награда в град Ловеч, където все още тече набирането на предложения за този конкурс, който е също много престижен, не може човек да не бъде удовлетворен, независимо от резултата, че творчеството му е харесано и признато и попаднало в сърцата на хората. И тъй като говорим за цялостен национален принос и на двете места, аз съм извадила една книга, която съм писала по-отдавна, Разполовено време, издадена от издателство Галик, не знам дали вече съществува, и е издадена през 1999 година. Иска ми се, така в знак на голямо удовлетворение, собствено, душевно, лично, да прочита някои стихотворения, като например с по-социална тема. Да не бъдат непременно интимна лирика, защото така или иначе пък и така предложенията и номинациите в този национален конкурс и предизвикват човек да прочете нещо по-сериозно. Като например Учителю, живей. Аз никога не крия, че съм била учителка в ранните си години, 20 години, 21 даже. И паралелно с това бях в медиите неотлъчно. И по това време съм написала 99 година ето кое стихотворение. В плетеница графики тетрадки, сред рояк от множество деца, много длъжности с почивки кратки, с крайна цел, ала каква е тя? Край сърца родителски и детски, край характерите оцелей. Остани човек до своята есен, остани учителю, живей. Пожелай си хубава заплата, силен глас над всеки бюрократ. Пожелай си гражданска отплата. Дръзко вярвай да ти я дадат. Възпитавай, че светът ще бъде по-възвишен. В този оцелей. И за непостигнатото утре остани, учителю, живей. 98 година пиша стихотворението Бяла къща. Бяла къща в галата стои, обърната изцяло към морето. Отеква вятърът. Пари, пари, и в двора си почива БМВ-то. Верандите, протегнати ръце, докосват слънцето и махат към морето. Като красиво кацнало крило, се взира сателита към небето. Прекрасна къща, като влюбена жена, стои и буди неспокойна завист. Но зад вратата бяла самота прикрива ниските ежби и страсти. Да поясня малко. Галата става въпрос за Варна. Който случайно не знае, да бъде наясно. Рисунка. Стихотворение от 99 година. Не спирай. Нарисувай мисълта, дори когато срещу нея хулят. Ще откопира в нечия душа смисъла на своите контури. Не спирай. Нарисувай своя път на думите неповторими. Едва ли пък в ефира ще кръжат, не ги пропускай, неслушаеми, незрими. Рисунката на думите. Та тя е закодирала и твоето достоинство. И нека да пребъде мисълта над притаеното, ненарисувано притворство. И ще завърши с още едно, също социално,
писано през 1998 година, казва се Битие. Смени се белене с мелене, дори и в нашия квартал. Размаза се и тази вечер кръвта с уличната кал, дори не знаем от кого е. Разляла се е през нощта, тази царица на заблудата, на страстите и на смъртта. И в следващия здрач отново, пак хулиганската тълпа ще търси нещо наготово под маратона на нощта. Пак ще доказва силомери, нечисти сметки ще плати и никой жертвите не мери. Дали това сме аз и ти? Все още не, но не е ясно кой до кога ще се спаси. Кръвта бе тук, на крачка място и никой